Осъзнаването на бизнес отговорността нараства с всяка изминала година. Специалистът по ESG данни е професия, която подпомага компаниите в управлението на тяхното въздействие върху околната среда, обществото и корпоративното управление. ESG предоставя ключова информация на инвеститорите и заинтересованите страни, като им помага да вземат отговорни решения. Работата на специалиста по ESG данни е да анализира дейността на една компания от гледна точка на нейното въздействие върху околната среда, както и да оценява политиките в областта на управлението и социалната отговорност. Специалистът разглежда процеси като стратегия за верига на доставки, потреблението на енергия и емисиите на въглероден диоксид, след което предоставя препоръки в ESG доклад, за да помогне на компаниите да минимализират рисковете и да използват потенциални възможности. Професията специалист по ESG данни набира все по-голяма популярност, а възнагражденията са конкурентни. В диапазона от 60 000 до 90 000 щатски долара годишно, в зависимост от опита и местоположението. Компаниите инвестират все повече в ESG анализи, а нарастващото търсене на прозрачност и устойчиво развитие ускорява разширението на тази сфера, осигурявайки стабилна заетост и възможности за кариерно развитие на ESG специалистите. За да бъдете успешен като специалист по ESG данни, са необходими следните умения: владеене на анализ на данни, способност за тълкуване на големи обеми информация, познания за финансовите пазари и устойчивото развитие за създаване на доста верни отчети за инвеститорите, комуникативни умения за ефективно предоставяне на резултатите от анализа и препоръките пред ръководството, умения за оценка и рискове на възможности, което помага да се идентифицират ключови ESG аспекти в дейността на компанията. Професията специалист по ESG данни подпомага отговорното развитие на бизнеса и изгражда доверие сред инвеститорите и обществото. Избирайки този кариерен път, можете да имате реално въздействие върху бъдещето на устойчивото развитие и доброто управление. Станете специалист по ESG данни и помагайте на компаниите да вземат отговорни решения. Изберете кариера, която носи ползи за вас, за бизнеса и за обществото като цяло.